А сега следва нашата програма, която сме подготвили в чест на 187-та годишнина от рождението на Апостола. Следва стих за Апостола, поднесен от Ивона Валентинова от град Бобов дол. Левски, ти роди се в буден край, в минало далечно, но пред вековете млад в нас оставаш вечно. Мъчно дните си минаваха, нямаше за теб покой, нощите без сън не бяха, утрени безброй. Но ще минат дни години, даже векове ще минат, а лекът ти вечно ще се пази в нашите сърца. Искам да благодаря на Ивона Валентинова, тя е с корени от нашето село и искам да й подаря една грамота за спомен от нейното участие. Благодаря ти! Стих посветен на Левски в изпълнение на Никола Кирилов, Криси Кирилова при Народно читалище Христо Ботев 1927, село Куркина, община Бобов дол. Карлово на края крачето, син очакван се родил, пърсоражно момчето, кръсно на слепов Васил. Дякон от манастира, тръгнал до света чевел, родни ти път не спира и след твоя лъвски скоки умря се с лопотата на народа мъченик, но останаше в сърцета по-бързо най-велико. О, майко моя, родина мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти птица проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, затой, че ти си черна рубиня, затой, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо до град София. Стърчи, аз видях черно бесило и твоят един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грач и грозно проклето, грозно зловещо. Псете и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ и мраз плач безнадежден, навяват на теб скръп на сърцето. Аз благодаря на двамата, които са към Народно читалище Христо Ботев, село Куркина, за това, че са активни участници в нашите мероприятия и съм подготвил по една грамота за двамата. Заповядайте! Стих за Левски, поднесен от Лина Илиева при Народно читалище Светлина, 1956 година, село Катрище, община Кюстендил. Аплодисменти! Апостоле, бездомен миг, покой не пожела, на уморен скрапа скромен, дигна градове и села. На този ден велики свят възкръсна българския дух, като чист кристален свят, победно звънна българското слово. Една грамота и за Лина, и аз благодаря много на читалището в Катрище, че се включи в нашата програма.